май месец имаме заплати да получаваме, да не казвам и другите месеци от май месец насам. Значи няма да спрат нашите протестни действия, докато не се изплати напълно, включително до месец януари. Защото всички точки, които преговаряхме до сега, нищо не е изпълнено. С тези подписани споразумения вече ще стане 2 години, ние тъпчем на едно и също место. Доста деца вече са спряни, не ходят на училище, защото нямаме пари да ги пращаме на училище. Има хора, дето и тока не могат да си плащат. Да, така. И на тъмно го режете ги и това е. Даже и моя баща да бъде директор на Горубсо, бих протестирал срещу него, тъй като моето семейство в момента гладува и аз съм 2 лева в джоба, работя от 15-16 години подземен работник. И крайно време е господин Захарев да дига гълъбите от Мадан. Значи имат частично неполучени заплати от май, значи имат 40% неполучени от май, 40% от септември, октомври и ноември. В момента от 29-ти стартирахме плащане на декемврийски заплати, 60%. Значи за да платиме всички тези заплати, варианти са 2. Стабилизиране на производство и изпълнение на производствената програма, за да може след още 1 и 2 месеца, това говоря за месец март, месец април, да направим добро производство, да се реализираме продукция, за да почнем да плащаме нещо повече от една месечна заплата. Втория вариант е работим усилено за получаване на кредит, за да може да изчистиме тези стари задължения към работника.